Настанихме се в тематичния хотел на Tomorrowland, така че сега ще ви направя бърз рум и хотел тур. Хотелът е Cardell Автограф Collection Брюксел и е наистина очарователен. За актуални цени може да погледнете в Booking или някъде в интернет, но по времето на Tomorrowland този хотел е запазен изцяло от тях за техните Global Journey и Discover Europe пакети. А за първ път виждам толкова хубаво осветена баня, перфектна за гримиране преди фестивала. Имахме се ето това ъгълче за кафе и чай, което беше страхотно. А тази картина може би е любимото ми нещо в стаята. Хотела се намира едва на 10-15 минути пеша от центъра, което е страхотна локация, имайки предвид, че утре ще обикаляме Брюксел за активностите, които са ни подготвили от Tomorrowland. А ето каква беше и гледката. Показвам ви как изглежда хотела и отвън. Не знам дали по принцип е толкова брандиран на Tomorrowland или е сега специално заради фестивала, но наистина беше прекрасно. Абсолютно всички, които са отседнали в хотела, отиваха на Tomorrowland, което е една страхотна възможност да се опознаеш с хора от цял свят. Из целия хотел звучеше радиото на Tomorrowland и прожектираха кадри от миналогодишните издания на фестивала. Дори ескалатора беше облепен с мотото Live, Love, Unite. Утре ще обикаляме Брюксел по предварително зададени маршрути и активности на организаторите на Tomorrowland, така че ме последвайте, защото най-интересното предстои, а именно самия фестивал.